Литературно четене, посветено на Деня на християнското семейство, се проведе днес в Добрич. Организатор на събитието бе клуб за творческо писане «Литературна къща» с ръководител поетесата Генка Петрова. Аз не ви поканих в църква, защото не мога да го направя. Аз ви поканих в един друг храм. Ето този скромен храм на изкуството, където са изложени картини на моя син, вие знаете това. И където всички ние, тази огромна чета, която стана, работим тук, вдъхновени не само от картини, вдъхновени от много стихове, текстове, които четем, и по този начин и разговаряме, и пишем, и се вдъхновяваме, и споделяме радости и така нататък. Моето семейство, да обичам мама е топло, да не обичам татко е невъзможно. Бабно. Дори столът му е тъжен, когато татко е в командировка. Аз също съм тъжна. Няма го татко да ме защитава. Бащината защита е най-истинска. Страх ме е да заспя, когато го няма татко да бди над кошмарите. Когато татко го няма, топлината вкъщи спада. И мамините вкусни готви. Бабно, не могат да наваксат цялата топлина. Все едно сме на Северния полюс. Вместо юти топлина се виждат само айсберги. Напрежението се увеличава от притесненията ни като в задача квизка. Когато мама я няма, кухнята тъгува. Тъгуват и ястията, неприготвени до край. Тъгуват и задачите на мама, залепени на хладилника, защото няма кой да ги задраска. Самотни са и моите задачи не задраскани, защото няма кой да ме напомня непрекъснато. Топлината вкъщи спада двойно, даже тройно повече. Но вече няма кой да навакса загубата. Нито ястията, нито чая, нито кафето, дори аз не мога. Този път студът не може да се сравни нито с този в Антарктида, нито пък на Плутон. Даже най-малките рибите тъгуват, защото няма кой да ги подгрепа в новите им авантюри. Но когато всички сме вкъщи, сме щастливи. Дори и рибите. Часовникът и задачите вече не се бунтуват. Нито столът, нито кухнята, никой вече не тъгува. Аз също не тъгувам, защото да обичам мама е топлина, да обичам татко е сигурност и моето семейство е моята истина. Малък, когато се изгуби в пролетната гора. Да, но не се изгубих напълно. Това, че бях мъничък, ме накара да вляза в рамка, в която обаче вече ми е тясно. И се чудя, как да изляза от нея? Нарисуваме някакъв господин с капела. В ръцете си държеше много странна дъска. Сигурно с еликсири за създаване на картини. Първо създаде мен. Чудя се къде ли съм попаднал, но когато нарисувай гора. И гората, която беше пролетна, се зарадвах. Следващия ден тя стана лятна. Другата седмица я видях есенна и си остана такава. Есенната гора. И до сега е такава, каквато я познавам от 5-годишно момче. Играх там, израснах там. След време ми омръзна. Исках да излязвам тази картина. Първите ми опити бяха неуспешни, но накрая скъсах пътното и избягах. Когато художникът видя картината, веднага я започна от начало